Здравейте, аз съм Ети, днес канала Smart Cookbook с люспи от лук, две лъжици оцет и доливам с водичка. Ще си приготвим една чудесна идея за боядисване на великденски яйца. Виждате, с натурални продукти. Варя ги така на силен огън около 10 минутки и ги махам настрани. Люспите по този начин се получава концентриран цвета. Яйцата, виждате, смес от бели и тъмни черупки. Ще ви покажа и двата варианта. Първо ще ги сапонисам, ще ги измия. Върху всяко яйце има печат, както знаете. Ето така, с най-обикновено веро и тази по-грапавата страна, която е. Този печат се маха. Съвсем лекичко търкаме, без да натискаме, разбира се, за да не се щупят яйцата. Изплакваме ги и ще използвам зранца от ориз, за да придадем хубави, интересни форми, които също са натурални, без да използваме никакви химически съставки. Ето така, мокрото сурово яйце овалвам в зранцата ориз. Ще използвам и парченца от тънак чорапогащник, с които ще се пристегнат зранцата към яйцето, за да може по този начин. Завръзвам с една връвчица. По този начин ще се отбележат формичките на ориза, като, разбира се, може с пръст да ги побутвате зранцата и да подредите различни фигури и формички по този начин върху самите черупки. И ще видите след това в края на видеото колко хубави и много интересни форми се получават. Абсолютно по същия начин процедираме и с белите яйца. С белите яйца цвета става по-ярък, но също така и с кафевите се получава пък много по-наситен цвят, когато използваме люспите от лук. Виждате, течността все още е топла, но не е прекалено гореща. Поставям вътре яйцата. Виждате, тя е доста наситена като цвят. И след като ги поставя, пускам котлона, варим на ето така лекичко и слабичко 10 минути. След това ги махам от котлона. Виждате, яйцата все още не са с наситен цвят, така че аз ги оставям в самата течност около час. Може да извадите на около 1 час някои от тях, другите да ги оставите 2 часа, дори и цяла нощ, за да стане много наситен цвета. Зависи и колко ви е наситен разтвора от самите люспи от лук. Но ето, след 1 час получаваме ето такъв цвят на черупките, които са тъмни. Ако ги държите 2-3 часа, ще станат още по-хубави и ярки цветовете. Това е много подходяща рецепта за тези от вас, които не харесват химичните бои. Също така е по-добре според мен и за децата. Не отнема много време, няма силна миризма, неприятна, така че може да се възползвате от боядисването на яйца с природни продукти, както са ги правили нашите баби и прабаби. Ето, виждате, върху белите черупки доста по-ярки се получават формите, но аз мога да кажа, че и върху тъмните яйца са много красиви, изключително ефектни, натурални фигурки. Ето, виждате всички яйца, които съм боядисала, и разбира се, ще ги намажем с мъничко олио, за да стане по-ярък цвета, така изпъква, виждате, веднага цвета става много по-наситен и лъскав. Това е днес от мен. Ако тази рецепта е била интересна за вас, абонирайте се за моя канал, споделете я с вашите приятели и ми оставете един коментар. По този начин ще знам, че това, което правя, ви харесва.